Здравейте! Стана време да ви представя и последните две моделчета столчета, които минаха тестовия период от 3 месеца. Разговарях с хората, които са ги ползвали, направихме промените, за които ме помолиха и вече спокойно ви представям SUBSAS и SUBSAS Pro Stand-Up баланс столове за активно седене. Стига с тези колелца, нека малко ги забравиме. Безспорно, адски удобно е с това тия колелца и да се местиш него наляво надясно в офиса, но всички казват: ставай да се движиш. Ами, ставайте да се движите, нека да се движиме. Как може да се движиме? Ами с столчата за активно седене на Столето БГ. Този, който седя в момента на него, ми е просто любим. При него основата е долу, извита 360, за да може да ни позволява 360 градусовото движение. В същото време, когато решим да работим изправена поза, седяща работна поза, отново може да изправим кръста, диафрагмата е отворена, по-дълбоко дишане, повече кислород в организма. Означава, както всички знаем, подобрена концентрация, спиране на болките в главата и движение. Много е готин, защото столчето предразполага да се движиме. Тези движения, които в момента се правят с кръста, обикновено през деня няма кога да ги правим. Заздравяваме мускулните групи, стимулираме циркулация на лимфа и кръв в цялото тяло, като по този начин много е. Бях на последното изложение с този стол и седях 12 часа на него, може би бях повече. Въобще не усетих кога мина времето, защото е занимателен и безспорно е комфортен. Седалките са декомпресивни за свободна циркулация на лимфа и кръв в областта на малкия таз. Както всички столове, така и тези ги предлагаме с 2 дни безплатен преглед и тест в домашни условия, така че човек да може да прецени дали столчето отговаря на изискванията му. И ако не отговаря, да ми го върнете, ако не, да си остане при вас. Цветовете към момента все още не сме ги определили, така че може да има и пожелания на клиента, иначе си стандартните, които използваме: графит, червен и син. Много е добро. Столът може да се върти както в горната си част, така може да се върти и долу. А това до мен е stand-up баланс стол за активно седене за обслужване на клиенти, защото в някои от фирмите просто не позволяват на офис работниците и на персонал обслужващи клиенти да седят, защото се вижда устоя, всичките маркетингови истории ги знаем. Ами на този не се вижда вторият гръбнак. В същото време пак има активно седене, движение, както ще казват, да се движим и нека да се движиме. Възможно е с столчетата вече на столето. Може да регулираме височината на седалката, може да регулираме височината на опорите, които са за краката. В същото време основата отдолу е с извивка, така че да има активност, да се движим. Какви са ползите от столовете? Ползите от столовете са много, като основните неща са, особено за хората, които са с правостояща работна поза и цял ден им се налага да стоят зад бюрото и да чакат клиентите. Няма обяснявам примерно за мобилните оператори. Виждали сме и как не им се дават столове, цял ден хората се подпират на разни ръбчета из офиса ми. Това е едно наистина добро решение. Поема част от тежестта на тялото, може би е над 50%, както гледам. Ще си прочета листа с нещата, които са ми подадени от екипа с физиотерапевтите. Поема тежестта на тялото, което означава, че не ни болят толкова много краката в работния ден. Ако висиш 20 часа, няма как да те болят, но наистина може да дадем по-добри условия за работещите. Разширени вени, болки долу в глезените, болки в таза от постоянното подпиране на разни ръбчета изчезва, може да се облягаме. Ами столче са много готини. Възползвайте се от 2 дни безплатен преглед и тест в домашни условия, за да се уверите. Този стол, седалката му е като седалка на кола SDN. 5 от 5 комфорт е, 3,5-4, защото няма как да се направи така, че да се разплуеш в нея, както повече хора обичат да се разпуснат. Това не е хубаво да се това 100% отпускане, защото води до атрофиране на различни мускулни групи, но това е тема на други наши разговори. В момента на дневен ред е SUBSAS. И двата са много яки. Този особено ми е любимия. Много е готин. Трябва да ги пробвате.
И така, ако решите, телефонът оставя в коментарите, както и всички ползи от столовете за правостоящи. И така, до нови срещи!